Да бъде благословено името на Исус Христос. Ние продължаваме с каузата за децата. Имаме сега, останали са няколко подаръка от тези кутии, ето може да ги видите. Ще отидем да ги дадем на едни деца, които са сираци, загубиха своят баща, но ние вярваме, че Исус Христос е техният баща. Елате с нас, за да бъдем всички участници на това прекрасно дело. Ческата да ти видим. Сега да ти кажа нещо. Хора да те питат на колко година си. На 9? Дай си ръката. Бог да те благослови. Как се казваш? Валери. Знаеш ли, че Исус те обича? Знаеш ли, че има подаръци Господ за тебе? Ако всички хора в този свят те забравят, знай, че Бог е с тебе и никога няма да осъси от тебе. Само трябва да продължиш да ходиш в пътят на Бога, да продължиш да пееш, да се радаш в Господа и Бог ще благослови тебе и майката. Амин. Я дръжте за малко. Ето това е за тебе. Това е една Библия. Нали я знаеш тази Библия? Виж. И това е Зико, и аз ще ми помогнеш и с един нож. Искам да видим какво има в този подарък. Искаш ли да го видим какво има вътре? Айде, дай да видим, па може да е нещо интересно, брат. Може да е нещо красиво. Гледай към камера. Нищо, няма проблеми. Бог е с тебе. Дай да видим сега. Ето брата Шишо ще ни помогне. Ето и тук отпред. Айде, готово. Ела на тук сега, за да видим тук какво има. Ще си го отвориш ли? Я да видим. Леле. Леле. Кой е това, бе? Я чакай да мине. Я да ви... Я да видим още нещо има ли. Опа, има тук записане. Леле. Има тук дрехи, има някакви игри. Има... Какво е това? Какво е това, бе, хора? Това е за баня, да се капе. Харесва ли ти, брат? Да. Добре. Ето си ми Бог да те благослови и да ти даде голяма благодат. Амин. Обичаш ли Исус? И Той те обича. Сега имаме още един подарък за другия ти брат. Това ще го дадем на майка. Да видим, може би да е хубав подарък. Ти с брата си близнак, нали? Да. Айде, ето тук само отпреде. Бог да те благослови, сестра ми, ела да отвориш подаръка на детето. Той отстрани ще Ти отстрани ли? Добре, отвори го. Айде, готово. Слава да бъде на Господа. Ето и това му го оставяме тук. Бог да ви благослови. Знаете, че Исус е с вас. Амин. Бъдете благословени. Бог да ви благослови. Искате ли да направим една? Боже, аз те моля за това семейство, Господи. Аз те моля в името на Исус Христос от Назарет, ти да пазиш тези двама братя, Боже. Те са близнаци. Аз те моля в името на Исус. Нека да бъдат като Петър и като Андрей, Господи, да ходят по Тебе, Господи. Както Петър и Андрей, плътските братя, ходеха по Тебе. Нека и тези двама братя да бъдат силни служители, да подкрепят майка си, Господи. Един ден, когато пораснат, да гледат майка си, Господи. Да гледат родителите, Боже, да гледат баба си, дедо си от двете страни, Господи. В името на Исус Христос те моля, благослови ги, благослови ги, благослови ги. Амин. Да ви в името на Исус. Има тук на едно място други две деца, които се нуждаят от радостта в Господа. Аз вярвам сега, че ще ги направим да бъдат щастливи. Не знам къде живеят, но сега ще разпитаме къде живеят. Как се казваше тази жена, където? Любка. Любка, сега ще питаме. Разбрахме къде живее децата. Бог да те благослови, брат ми. Бъди благословен. Господа ти даде благословение. Бъди благословен. О! Не, аз не разбрах. Благословени да бъдат моите брати и сестри. Бъдете благословени в името на Исус Христос. Амин. Бог да ви дава сили. Амин.
Ние разбрахме къде се намират тия деца. Сега сестра Вана ще подари тия два подаръка. Знам, че може би са малко, но ще са от сърце. На брат там, че улицата тали беше. Бог да те благослови, брат ми. Чакай да питаме сега. Тук са първи. О! Два, брат ми! Два свали. Да те питам нещо. Къде живее тук това момиче, където почина децата? Тук ли? Ето го роби. Децата? Те са откъде са. Тук ли са? Ще ми ги дадеш ли, че ми дадеш? Айде. О, да се, Богите. Че аз снимам, брат, нас как товари дърва. Този брат, където беше видео, той има две деца. Къде ще с тия подаръци? Намерихме къде живеят тия две деца. Току-що разбрах, че този брат, който неговата съпруга почина, той е много силен в Господа брат и винаги е правил добри дела, но аз знам, че Бог ще подкрепи този мъж. Знам, че Бог ще му даде голяма благодат и мир, за да може да продължи да служи в пътят на Бога. Чакаме децата да дойдат. Ето, идва едно деца. Ела на тук бързо. Слава на Бога, брат. Как се казваш? А ти как се казваш? Ей, Мария! Идваме да ви подарим едни подаръци. Искам да знаеш, че тия подаръци са от Господа директно за вас, за да ви покаже, че ви обича и че продължава да бъде с вас, брат. Искам да знаеш едно, че Бог е с тебе, брат. Каквото и да се случи в човешкия ти живот, ние сме длъжни да продължим. Знаем, че това е нищо за твоите деца, но искам да знаеш, че е директно от Бог. Искам да знаеш, че Бог не те е забравил. Да знаеш, че Бог е откъм твоята страна, брат. Айде първо да подариме на Мария. Айде, ла, я да видиме. Това ти е от татко. Да те благослови. Това ли е за Мария? Добре. Ето Мария. Ела. Ние не имаме нож. Чакай, бе, имаме нож. Ето така ще отворим, Ето. Искаш да видим какво има вътре, Мария? Защо? Подарък е това? Искаш да го отвориме? Ако не иска, не го отваряй. Ако не искаш да го отвориме, няма да го отворим, но ако искаш, вътре има нещо хубаво за теб. Не го отваряй, Миш. Айде, ето. Само ще снимам. Браво! Чакай само да снимам. Чакай. Айде. Това е Готово. за Елисей. Я да видим, брат. Искаш да видим за тебе какво има? Можеш ли да отвориш ти подарък? Аз ще го отворим така. Ако има някакви играчки за сестра ти, път ще подариш тя на тебе. Айде отвори да видим какво има. Леле. Това сигурно ще го подариш на сестричката ти. А ви за тебе други какви работи има? Имаш. Опа! Я да видим, тук имаш една картичка. Да видим кой ти го се праща. Виж, двама братя ти го пращат това. Те българи ли са? Не са българи. Са от тази държава. Да. От Австрия. Да. Я да видим, виж какво ти подариха. Леле, какво е това? Тук тефтер е това. Я да видим тук какво има. Паста, четка. Какъв шоколад. Добре. Ето, оставаме ти ще си ги прегледаш. Ако искаш едното мое да бъде за тебе издачето, па едното па за сестричката ти. Както ти прецени. Ви за нея какво ще й подариш? Добре, оставаме ти ги.
Искаме само да направим една молитва за вас и да тръгваме, защото имаме и на други деца да дадеме. Айде, ти не води в молитва. Кажи чао, тати. Чао. Бъди благословен, брат. Бог те благослови, брат. Бог те благослови, брат. Отиваме при други деца. Бог да ме благослови. Чао и радостни ли сте? Чао. Айде, Бенямина, оставаме те. Айде, чао. Продължаваме нататък. Има още други деца, на които трябва да дадеме и които деца да ги направим щастливи в името на Исус Христос. Сега ще ни покажат къде е това дете. Ние не знаем къде живеят точно, но ще ги видим сега. Надяваме се да намерим това дете. Ау. Да се пали. Беги. Бъди само за малко, брат. Пастор, там на прозорцичко. Не знам. Я дръпни врата. Бабо! Как се казва жената? Бабо, Ани! Слава на Бога, сестра. Господ те изпраща при вас. Внучката ти тук ли? Да. Моля да ни дадеш, имаме един подарък за нея. Ани ли? Да. Заповядайте, пастор. Да влеземе вътре ли? Да не ти нацапаме. Как е запалена лампата? Леле, много е готина. Как се казваш, моето момиче? Я кажи, бабо. Ани. Кажи как се казва. Ани. Кажи на колко годинки си, бабичка? На колко годинки? На двечки. Имаме един подарък за тебе. Това е една детска библия, която порасне ти ще й дадеш. И това е един подарък. Едно нощ. Не, искаме да знаете едно, че Бог не я забравя. Ако хората я забравят, Бог не я забравя. Милостта на Господа е голяма върху вашето си. Каквото и да се случи, искам да ви кажа едно, трябва да продължиме напред за живеене. Трябва да учиме децата ни в пътят на Бога. Искаш ли да ти покажем нещо? Я да видиме сега. Я ни помогни да отвориме, бабо. Я ти ни помогни, бабо. Леле. Я да видиме някаква рисунка ти изпратиха, после ще си я видиш. Леле. Кажи мерси, бабо. Я да видиме. Леле. Я да видиме тука. Опа, тука лак. Не, това е игра. Това е... Какво е това? Бомбон. Бомбони! Леле! Виж колко много. Леле, я да видиме тук и шоколадчета има. Ето подариха и четка за зъби. Да се мие зъбките. И паста за зъби. Я да видим, ето това харесва ли ти? Леле! Виждаш ли колко много? Добре. Има тук още други неща, вие ще си ги видите. Бог да ви благослови, ето даваме ви го. Искаме да направим една молитва само за вас. Може ли да се молим? Добре. Вземи, пастор, ще иска да се дай. Чакай да се влезте вътре. Не, имаме и на други деца да даваме. Не се притеснявайте. Искаме така да се молим. Не се притеснявайте, така искам да се молим и за теб и за нея. И да знаеш, че Бог никога няма да ви изостави. Бог ще бъде винаги с вас. Отдела мароба, родилна найка му киотаме тежанес, нито страна, нито бухале. Амин. Насвали жалко кяса ми чак, Боже. Боже, ние ти благодариме за този ден, ние издигаме малката Ани пред Тебе, Господи, издигаме нейната баба, Господи. Боже, моля Те в името на Исус Христос, Господи, тия сълзи да ги обършиш, Господи. Молиме Те за това дете никога да не бъде жадно и гладно, Господи. Знам, че Ти се грижиш за сираците, за вдовиците, Господи.
Знам, че ти си Бог на благодат, Господи. Боже, благослови я, благослови, Господи, благослови ги. О, Боже, няма никой като Тебе. Отпращаме Твоите благословения към нея. Амин. Не плачем. Амин. Нема, бабичко. Бог да те благослови. И вас Бог да ви благослови. Да ви даде голяма Бъдете живи, здрави. И вашите семейства, децата ви, и всичките, целия ви род да бъде благословен от нашия Исус. Амин. Бог да те благослови. Айде, чао. Кажи, мамичко, чао. Айде, чао, дай да те цункам. Дайте тук да те цункам. Ево да цункаш и ти, Ванка. Я дай бързо да цункат всичките, искам да я цункат. Бързо. Леле, браво! Браво! Некой да цунка Вано и бабата. Да, Бог да благослови. И вас. Амин. Амин. Бог да те благослови и знай, че Господ продължава да живее в нашия живот. Аз съм живот. болна, но не се предавам, искам. Ще се молим. Съм силна, за да мога да помагам на дъщеря. Аз вярвам, че Бог ще ти даде сили, сестра ми. Амин, амин. Защото Бог благоволява върху нея. И аз съм Бог ще благослови тебе. Аз вярвам, че когато ние се молиме, Бог ще донесе изцеление. Боже, аз те моля в името на Исус Христос, дух на астма да напусне живота на тази жена в името на Исус Христос. Аз не заповядвам на всяка една поднебесна сила да напусне живота на тази жена. Нека възстановителната сила на Святия Дух. Разрушавам комота на Сатана в този момент. Разбивам всяка една верига да падне в името на Исус Христос от Назарет. Освобождавам, бъди свободна. Амин. Айде, чао. Айде. Айде. Големата. Защо се съм? Защо се Благо ли благослови дано да са вкъщи. Розакера, чавели си това? Добре, идваме. Само тя ли? Има още една. Къде? Излезна. Трябва да ми я намерите, за да им дадеме подаръци. Дойдете. Това е за да им нея. дадеме. За нея ли е това? Да, си го избрах. Добре. Другата е на 12 годишно. Как се казваш? Стефани? Кажи, баба. Знаеш ли, че Бог те обича? Виж Бог сега какво ще ти подари. Това е за тебе. И то подарък искаш да ти го подари. И това е за тебе. Сега ще видим какъв подарък ти се падна на тебе. Искаш ли ти да си отвориш подарък? И да знаете, че Господ ве обича. Не ве изоставил и няма да ве забрави никога. Айде отвори да видим какво е. Леле. Я да видим тук какво е това. Леле. Ядраш това. Това какво е? За братка. Вярваща. Леле. Я тук да видим neki. Опа, вафли. Опа, вафли. Амин. Я да видим тук какво има. Опа, молива ще това какво са. Я да видим тук има ли още нещо. Опа, тениска. Леле, вижте тениската. Я да видим, опа, падна това. Я да видим още нещо има ли така, което да бъде интересно. Това какво е? Русалката Арио. Ето. Имаш и четка за зъби, ще дадеш една на сестра ти. Имаш още един шоколад. На кета ти да. Добре. Ето сега го даваме това. Това е за тебе. Искаш ли да се молиме за тебе? Ела тук да те прегърнем и да се молим с цяло. С детето усни. Ела тук до мене да се молим. Ела да се молиме, Господи. Аз те моля, Боже, за това семейство, Господи. Нека Твоята милост да бъде върху тях, Господи. Аз те моля в името на Исус Христос от Назарет да направиш това дете радостно. Сълзите на бабата, Боже, които текат, Боже, Ти да ги обършиш, Господи. Нека, Боже мой, това семейство да бъдат благословени, Господи. Да не забравят, че Ти никога не си ги забравил, Господи. Винаги ще бъде с тях. В името на Исус Христос те молиме. Амин. Амин. Рики, ще дойдеш да прегърнеш бабата. Вземи го, Шишо. Прегърни бабата.
Бог да те благослови. Да знаеш, че Бог много ви обича и Той не ви е забравил. Айде Бог да ви благослови. Къде е другото дете да дадеме? Те 12 годишни. Дай да й го дадеме. Нека даш. Ето, сега ще дадеме за другото дете и ще дадеме ти да отвориш този подарък. Я отвори да видим какво има вътре. Леле. Леле. Това ще е за тая. Това ще е за тая. Леле. Вижте какви работи. Шампуани, едно за нея. Я да видиме. Ле. Виж какви работи. Мамо. Ле. Добре, вие ще ги... 11 годишна. Бог да ви благослови. На вас. Благодата на Бога да бъде с вас. Аз ти гледам. Знам. Като те отивам на работа на 72 години. Да ги гледам. Знам. Какво да направим? Продължай да вярваш в Исус. Вервам, аз вервам. Обичаш ли? Много обичам го. Аз всека вечер се моли, па тогава спим. Бог да те благослови и учи децата в Библията, в закона на Бога. Да, те си учат, Библията е тук. Амин. Айде Бог да те благослови, чао. Благодариме на Бога, че направихме още едно семейство в голямата им скръб, може би. Знам, че това семейство сега, което видяхме това семейство, те загубиха баща си. Техният баща беше хвалител в една църква. Но ето сега ние знаем, че те имат небесен баща, който се грижи за тях и това е Исус Христос от Назарет. Ние продължаваме напред, ще направим още няколко деца щастливи, макар и за малко, защото Исус Христос и тях ги обича. Амин. Амин. На всички болни хора и нежно шепнеше, любов показвайте. Исус прощаваше на всички болни хора и нежно шепнеше, любов показвайте. Праведния 7 пъти той да падне, Господ пак ще го придигне. Праведния 7 пъти той да падне, Господ пак Че Господ обича дори най-бедните хора. Нека хората да разберат, че Исус обича, Той е Бог за всички. Търсим едно дете, което е изоставено от родители. Има родители, но тези родители са изоставили това дете. Сега ще го търсим и ще го намериме. Нека да видят хората тук колко е беден квартала. На къде е? Айде, дай натам. О, дай го. Нека да видят хората в каква мизерия тук живее, за да може да мимо, за да използва. Дай си ръката. Дай си ръката. То момиче Еми. Ти ли си? Да. Как се казваш? Еми. Леле, на колко години си? Не знам. Я да те видим. Значи ти си на 5 годинки. Толкова ли? Ходиш ли на училище? Не. А познаваш ли Исус Христос? Ево малко Вениамине. Ти вярваш ли в Него? Ходиш ли на църква? Ето затова Бог те обича и иска да ти даде един подарък. Ето тази какичка ще си даде. Това е една Библия. Детска Библия, виж колко хубави неща вътре. Има много хубави неща. За Господ, като пораснеш, ще четеш. И тази какичка ти дава един друг подарък и да знаеш, че този подарък е от Исус Христос. Нека да дойде бабата, ела страни. Ела да знаете, че Бог не оставя вашите децата, е отдел будетното ми. Снимай вам. Бог много те обича, да знаеш, сестра ми. Бог много обича твоите деца, защото е милостив. Я да видим сега, моите момиче, какво има вътре. Искаш да отвориш ти? Не.
Е така да отвориш и да видиш какво имаме вътре. Това е подарък за тебе. Те са си за тебе тези неща. Леле, виж колко хубава шапка, виж колко много бомбони. Това са за тебе всичките ти бомбони. Я да видим тук какво има. Леле, моливи. Я да видим тук какво има. Четка за зъби. Има четка за зъби, има паста. Я ми помогнете малко. Леле, ръкавици. Ръкавици. Я да видим. Леле, пълно неща. Харесват ли те? Да. Ами... Много обича децата. Ето тази шапка също е за тебе и всичките тези отдолу има още много други подаръци. Виж. Миша, пусни да те снимам с нея. Е сега, виж какво има вътре. Леле. Добре, вземи си го това. Това е за тебе от Исус Христос. Искаш ли да се молиме? Аз искам да се моля и за баба ти и за тебе. Ето така, ела ми да се молиме за. Веровини си къде? Да знаеш, че Господ те обича. Ела тук до мене, моето момиче. Ела да се молим. Ела ще се молиме. Ще се молиме заедно. Господи, аз те моля в името на Исус Христос. За това дете, Боже мой. Може родителите да не са до нея, Господи, но Ти си до нея, Боже. Аз те моля за нейната баба, Господи. Ти да я благословиш, Господи, и да дадеш много радост, да дадеш хубави моменти в името на Исус Христос. Дай да преценка. Бог да ви благослови всички, да ви даде голяма благодат. Подаряваш, Ивано, айде отвори го ти. Отвори го. Дай да ти отвориме, да видим дай на какво ти се таткото това падна. на майката. Само два ли останаха? Сега какво ще ни черпиш? Това си е за нея. Да. Я, какво се падна? Я да видим сега какво. Леле, лудица, леле! Леле, какво е това, бе, братче? Леле, усещаме. Усещам те, че си напреде. Ето ти щипки, чорапи и всичко, и бомбони има. Не, аз усещам я, че с това ще ходи. Бомбонките. Ще ходи на църква. Ето тия. Леле, пълно неща. Добре. И това на вас се пъса. Сега с Вана ще се моли за нея. Ето, Вано. Ето и това. Крил. Ей, Господи Боже святи, благослови това детенце, Боже. Ето, Боже, Ти си зарадва и нейното сърце, татко. Благослови семейството, Боже, майки, баща и татко. Нека тя да расте, Господи, здрава, Боже, святи, в Твоя път, татко. Благодарим Ти, Боже. Айде, хубави ли неща ти дадахме, а? На Господа, това са вече последните подаръци, които сваляме за едно семейство. Надяваме се да ги намериме и вярваме, че Бог ще благослови тия деца. Знаеме, че Исус Христос много обича децата и Той затова казва в едно Божие писание: оставете децата да дойдат при мен и не ги възпирайте. С тия подаръци се надяваме и вярваме, че ще зарадваме тия деца и благодата на Бога ще бъде с тях. Айде да отидем да ги намериме всички заедно. Айде, мъчки. Дано да го намерим. Вано. Дано да го намерим. Сега ще изпели песента. Приемаш ли гости? Бог да те благослови. Децата ти тук ли са? Може ли да влезем за тук? Айде. Айде, Зико. Чакай да се събуваме. Не се събувате. Килима не е специален, давай. Си по-специален. Исус ли гледаш, брат ми? Сега, влизай вътре, Вано. 3 деца ли имаш, брат? Еко так, Вано.
3 деца ли имаш, брате? 3 деца ли имаш? Да. Ние носиме 2 подаръка, ще ги разделиш на двете деца. Как се казваш, сестра? Ирина. Ирина, на колко години си? На 7. На 7. А ти как се казваш? Иван. А ти? Методи. Те са твоите трите, нали, брат ми? Добре. Сестра Вана ще им подари нещо. Нека първо да им подариме, ето ви по един сандвич, тук за начало. Ето ти е диплома му. Ето на тебе ли мачка по-милост? Ана. Няма да оставаме. Сега на по-малките ще дадеме. Да, нека първо да дадеме на... Те после ще си ги Ще си ги разделя, да. Дай да дадеме на... Ето малко. Чакай малко сега. Той само да се снимаме. Чакай, заедно си играят. Айде с бабката си се снимайте. Чакай да видим какво има тук. Искаш ли да видим какво има като... Айде. Може да е нещо хубаво, нали? Милост, деда. Деда, мачките беше. Мале вече, Ивано. Я виж. Да отвориме да видим какво има. Отвори. Опа. Леле. Виж каква казва, чакай. Това че е сажар само деликатоси. Леле, я какво е това? Какво е това, Вано? Еми не знам, отвори ще видим да им кажем какво е. Я да видим какво е това. А, не, Това е такова за ядене. Я да видим тук какво има. Шоколад, леле! Я да видим тук какво Паста за зъби. милост, деда. Браво. Я да видим тук какво има. Топка. Топка. Надуваема. Харесват ли ти? Айде, Мишо, Ще си подари сестрата. Я да видим сега за Мария. Мария ли си? Ирина. Айде, Ирина, отвори да видим подаръкът ти какъв е. От всичките ли страни го отворихме? Я отвори, айде отвори. С подарък. Леле. Леле, я Ирина. Леле. Вижи също карпел. Леле, лудница. Боже. Я да видим тук какво има, Ирина. За тебе си е, маме. Точно. Леле. Я да видим друго какво има. Ето ти моливи, имаш Ето и бомбони. Ето ти четка за зъби. Има и чорапки. Леле, виж. Айде, дръжи, това е за тебе. Ще дадете нещо и на братчето си, да не се сърди. Някакво пожелание има. Браво. Ето, мило дете, искам да обичаш за Коледа и да бъдеш щастлива. Добре. Искате ли да се молиме? Искате ли да се молиме? Айде станете да се молим. Елате да се молим и после ще си вземете подаръци. Ирина, айде да се молим и после ще си вземете. Айде, елай ти, брат. Елате до мене да се молим всички. Идваш ли, брат? И за тебе са да знаеш. Елате да се бушнеме и да се молим. Халелуя! Господи, ние те молиме за тия деца Божие, ти да ги благословиш в името на Исус Христос от Назарет. Нека Твоята милост и нека Твоята любов да бъде върху тях, Боже, в името на Исус. Нека да бъдат радостни и щастливи в името на Отца, Сина и Святия Дух. Халелуя! Амин. Брат Гели ще изпее една песен. Айде, брат Гели, да се прибираме с милостта на Бога. Айде. Айде, да пей. Ти, давай, брат. Ах, дано вярва този народ в кръвта на Спасителя, да се спасят душите им от идещия гняв на Христа. Как ще избегнам те страдания, грешните неспасени души.
Щом отхвърлиха зова на Христа, зарад суетата на света. Амин. Пожелавам през тази нова година Бог да изпраща освежителни дни върху живота ни, освежителни времена да дойдат върху живота ни. И да дойдат най-вече върху живота ни нови благословения, радост и мир и благодат в сърцата ни през тази нова година, която очакваме да дойде. Това е пожелано от Господа. Благодариме на Господа, че ни даде правото да извършим това прекрасно дело. Понеже хора, които ще видят този материал, насърчавам ви хора. Знайте, че ако Божите благословения не са достигнали все още до вас, очаквайте ги, защото нашия Господ Исус Христос обича всеки един от вас. А ако можете да правите добро, Библията казва, правете. Сестра Вана ще каже и тя нещо. Който още не е повярвал, времето е вече да повярва в Бога, защото от Него е спасението и Бога. Амин, сестра Рика. Бог да ви благослови. Искам да ви насърча с това, че трябва всеки да има сърце, да прави добро, защото Исус Христос живее в сърцата. Нека Бог да ви благослови, правете добро и вярвайте, че Исус Христос е умрял и за вас. Амин. Сестра Вана, една песен. Греши Гьоман Гототе ме. Nascarbi me kana Signor, mamuk mantu deva mete stradina, mamuk mano Isuse, mamuk man, pokaj naman, Isuse, pokaj naman, приеми немано, Исусе, приеми неман, мамук манту дева, мете страдина, мамук мано, Исусе, мамук ман. Бог да ви благослови. Покай наман, Исусе, покай наман. Приеми немано, Исусе, приеми неман. Бог ще приеме всеки един. Бог ще приеме и малки, и голями. Само трябва да вярваме в Него. Алелуя! Алелуя!